Evet, kurarsam parçası için TC2 elektro. Evet, elektro çeyim. İyi, quiz katı olsun. Gaming на Fortnite ile sizlerce. Başka bir kanal. Просните лайка и подобные вообще. И 10 комментариев, а что ты мне задал самого канала. Оф, но сам зле. До меня электробой. Да, 15 лайка и 10 комментариев, а что ты мне. Что могу лезть? Ну да, перфектно. Да, реально. Или 50 абоната трябва да стигнем до тогава. Остават ни 13 абоната хора, така че или не трябва 13 абоната за да остана, или... Защото аз съм подготвил много интересни неща, ще има топ класации понякога. Подготвил съм ви работи, буквално, но зависи ви дали искате да ги гледате. Ще го разберем след като качим този клип. То на електробой, то това му е условието. Иначе, ако зависиш от мене, аз чак се сидя в този канал, колко че искам. Електробой просто иска да ме изгоня в този канал, ако не съберем 50 абоната. Добре, разбрахте ме. 50 абоната или 15 лайка или 10 коментара, хаша, шлак остани до нова година. До нова година. Всякой ден сме, я да видим. 17. Хора, имате 8 дни. Не, 8 дни има гоня. Това не е до Коледа. Имате, да, около 11-12 дни. Така че, надявам се да направите, защото иначе ме менше ми мега тъпо. Ще ми си отнел времето вместо аз да си направя мой канал, да си мой в този така че. Между другото, може да се абонирате за Just Tramway, в кой... който ще има, за който ще има в описанието. И сега от сега ви благодаря, ако го направите. Хем се абонирате за Just Tramway, хем да напишете в коментарите хаштаг за ми или слайка или персионата. Много година няма. Не е вътре. Така че хора, ще съм ви много благодарен, ако направите. Сега нека да продължаваме с позитивния клип. За който да е интересен за вас. Да гледате как е рейтинг. О, любимия ми! Добре. Това е късмет. Това е късмет, как ще ми се падни? Не, любимия пистолет. Ще ми се падни любимия. Това не е реално. Хора, това е реално. Никакъв ще аз му се падни на любимия. Ето, тука е твой. Фак! Самоубийца! Хора, самоубийца! Не. Фак! Това беше малко ниво на реч. Мини ниво на реч. Да ти кажа какво? Сега... Ама все пак имаш убийство. Пак бо. Е, да бе. Чикак. Да, сега ще играя. Сега ред на електробор. Забрахме да ви кажем, че се редувам. Да. Я фалсов, така че не чепай си много. Аз не мога да строя, да че горе да не си видях. Аз играя. Само ако че е нужно да са катериши някъде. Между другото е тази картина на Омакефи. Но защо? Да. Сега ще видите най-голямото нубско играе на Fortnite. Да. Поне знам как са чичо. Оп, сега ще вземем тия патронки и оръжието. Да. Благодаря на шофьора. Благодаря на шофьор. Имам предвид в играта.
Благодаря, Шрёпе. Сега ще кацаме. Де на някой по-интересно. Ето така. Да, не знаеш как се съдаме. Ама сам си го махна. А, чакай малко, че си спасна. Хоро. А, между другото имам батъл пас. Аз ще да скачаме там. Ако искате клип, как ще купите батъл пас? Не, това няма смисъл. Да, това е. Аз не съм снимал. Да. Вече. Нащеш на дъстин? Ами точно на дъстин. Няма разби със е това. А, хора, между другото имам уинка, затова имам това чедърче. Те, че виждате, че съм добър, така че хора... Втора победа ли си направил? Първа ми е това за този сезон. Да, ма иначе преди. О, балон. Направо го да бягам. Не бе. О, не, той идва. Той идва за мен. Си взема балончи и патрончи. А, хора, вижте как съм си настанил да ми се ходя, да ми вървят от заби ралчите, освен оръжията. Тия балони, че по-жен, че ралчи. А, то няма оръжие там, няма оръжие, брат. Няма оръжие, че казвам. Да, знам, аз ще бягам. Не, няма смисъл. И какво то спив да бягаш? Не знам. И почва да бегам, пате. Ама аз нямам оръжие, бе. Как е дефалт, се тачи? Не е дефалт, имаше... Дефалт е това. Имаше лодка. И какво? Ами, имаше лодка. Майко, не знаеш как се стрим. Май знам. Чакай малко, че ще стат. Колко си злав. Да, знам. Добро, добро. Ако искате да гледате... Тома подгони, Тома подгони. Тома подгони. О, не, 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 не. Това беше много... What? Тука си двама. Имаш оръжие там. Да, вътре има оръжие в това. О, о, о. Вътре има оръжие. Бързо, бягай, бягай. Да но да не... Да но да... Е, е, помпата. А, о, ес. О, ес. Пак. Чакай малко, че тук е моят спра. Да, знам. Просто бърках бутонче. О, той идва. Чакай малко, как се скопва? Дефалт е. Аре бе, първаме ми скин. Аз съм слаб, какво искаш? Как може да те кинем дефалт? Ама то с... Ама дефалт си... То повече дефалти не са истински. Абе да, че те искаш. Мен поне не му кюва дефалт. Аз не мога да игра. Е, света. Имам си чъдърче. Ако искате да гледате как правя уинки на дуо, на скуач или на соло, ударете пак този лайк. Ще съм ви много благодарен, ако съберем 15 лайка, за да остана в канала или 10 коментара, хаштаг остани. Някой от петъците може да има стрим, в който ще игра с фенове. Както аз на кричко съм на да. Ама аз на Fortnite. Да. Защото е по-интересно. Но стримовете, ако има ако има хора, които са честни на стримам привид, два стрима подред са, подред гледат и коментират, ги правим модератори, да. Just трамвай тебе, гледам, може да направим модератор. Ма то на него няма се занимава, защото буквално той прави стрима. Да. Така, как отново каме, вижте отдолу линкът към неговия канал. Знаеш ли какво ще направим? Да бъде лейзи. Ходим се на лейзи. След тази игра ще е електробой и стига толкова не да. Ей, не благодарих на поздрава. Да работиш, как си виж. Не, че отлиш. Знаеш, има някакви деца, взимат болни. What? What? Тука? What? Тука защо нямаш къща? Какво? Махна ли с къщата там? Тук не е много къща. Има, че ти ги там, че... Е, така ти бе. За теб това чест, нали ти знаеш? Къде има чест за смен? Ето тук видях нещо. За тебе, бе. За тебе? За тебе? А, не. Били са лампичките. А, и тук има чест. Пак, пак.
Какво? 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 Добре, така. Поне разбрахме дали е дефолт. Сигурно ли сме, че няма да се разбере никога. Да. Жълт код за сняг в 11 областче. Сложна е ситуация по пътищата. Сори, гледам се на линки от тела за да. Дарове да дадат такова. Ош, да ни увеличат зимната вакансия и бой да правим с три губи. А, да, между другото, през зимната вакансия също няма да има малко стримове. Да, супер много ще има. Е, баш супер много. Аз ще направя някакъв график, хора. Надявам се. Да. Така че, хора, нали знаете, хе-хе. А, между другото, през вакансията... Аз може не съм че канал, но... Да. Така че, хора, знаете, ако сте стримове на Fortnite, казвам, отново ще игра с Фенда, така че... Горе. Ще съм ви много благодарен. Освен това, ако Електробой му харесат моите клипове, макар че неговите не стават за нищо, ако моите клипове му харесат, които ги обработвам по един час, да ни кажа и повече, на Fortnite ги обработвам по един, но на някои по-малко повече, тъй че Електробой му наспамете на последния му клип, остави го, остави го, остави го. И нали отново. Да си помисли, накарайте го. Да, може. Може ли да? Да. Може ли да? Не знам. Благодари на Буздрайвер. Благодаря, Буздрайвер, че макар. Добре, че му натискам на тонче. О, как може да си тук? Ама това само си го натиснах. Чакай, чакай се някъде. Ето, ще чакай. Чакай. Мерски контор за маркер, ведь пазираш. Да, да, тук. Много си слаб. Казвам, че учиш. Ще го отвориме. Или то се отвори в Twitch. Това отвори само, бе. А, добре. Аз мислях, че не се отвори в Twitch. О, не, хора. Обичам, обичам. Хора, ако искате клипове на Warface, да. О, обичам да вкацам в разбити къща. А, и тук има пистолет или нещо. Добре. Не знам защо, ама човек, не знам защо, ама най-добре ми е да кацам в разбити къщи и такива. Защо? Защото няма хора. Да, то почти никакви хора. Не каца, ти може спокойно да се лютваш. Как се... Лютваш, лютваш. Да, да се лютваш. О, смърдливи бомби. Между другото, кога... А, не, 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 не. Що? Между другото, че гледаш ли един краш плей? Не прави реклама. Добре. О, самолет! Еми, някакъв пич е със самолета снайпинг. А, няма човек. Какъв пич? Как, няма човек го е? За първи. Чакай малко. Не искаш хип. Чакай. Виж, О, ще излезе. А, то трябва да се задържили. Разби ми честа, май. Да, че си ми разбил честа. Аз ти го натисна. А, да. Беше прав, че тук има пистолет. Ма имаш на покрива пистолет, бе. Ма аз грозно. Да. То възможно ли да се разби оръжие с... Не, би трябва да там. Не. Абе, много си бе. А, хвърли се строили преди брадливата бомба, хвърля. Измаш по 10. Аз там видях някой. Някой идва в мазута. Ами вари със самолета, бягай бе. Добре, ама къде е самолета? Напред е. Да. Вярно. Вау. Давай штуч. Искам да кърваме. Отяваме на война, отяваме на купон, дюрдяваме. Гей как спава. Ари представя. Давай бе, карай го. Гледай, сега ще падне на голяда. А, не. Вау. Това е най-доброто нещо. Какво? Вау. Ако това, че падне на голяда, ще убие. Сериозно. Не знам. О, дали сега ще тръшкаш като... Не. Да, няма. Много е болно. Я ще отнапиш. Няма нищо вътре и сега ако убил капан, брат. Да, чекай. Аз просто съм на нищо. Аз тъй съм убивал много хора. Чакай, тук е горе. Влез в самолета, там нищо няма. Чакай. Але, няма нищо. Да прерази, човек ли видях? Не знам, аз така съм.
Веднага, чакай. Хикс давай. Давай, смесим. Мальчишка, забуд. Что вы за это? Это из дьявола. А как он чёрт? Эй, ты. А. Видишь, когда идти золото? Зачем? Зачем? Блять, как это тряпки сейчас там, блядь. Сай, ты надолго. А, не. Так, тебе. Ничего, как сын. Повари. Тебе электро. Самолет-то пуши. Давай, вырви камзону. Браво. Самолет-то и без тва пушишь. Еще до тебя я рейдю. Самолет-то и без тва пушишь. Бежи на 800 человек, да. О, чё, самолет? Ми твой още летит. Я сега моля го видя в небето. Не, някъде не. А, да. Ми ти ли где знаеш къде? Що мисля, че в момента някой ме следи тук? Трябва да се обвинявам пъти да капаме. Няма тук, няма как да има капаме. Може само горе да има. О, дам пет. Е, тук може да има капаме. Няма. Виж. Виж, някъде има. Има начин да чистиш, чест. Ей, как? А! Що се държиш така, е? Да умреш по-късно. Щото хора, бе виж, че аз поне срещах другия пък той. А, бе, е тук има, е тук, е тук, е тук. А, там, е, бе, е, бе. Тук трябва има човек. О, да. Яго Струш има оръжие на него. Май. What? Видяли ли сте ли, че за къща? Тук някой е стрелял по това. Вътре в къща има някой, май. 100%. Чакай малко, я забрах как са прицелва. Никой не виждам. Тук това, бе. Чакай малко. Качвай се отнагоре, качвай се. Сигурен съм, че то пич бил, няма капан, но то няма на къде да ходиш. А, е, човек ли това? Не. Добре, то по отрадска. Махни се отка, върви навън. Чакай, виж. Я стой кемпи. На кемпи, как се клякаш? Вау. Так се. Кляка се. Абе, не дей чупи, бе. Стойки. О, че има някой? Що е? Няма никой при тебе, бе. Чакай малко, е. Обърках бутон. Абе, стопи, бе. Кога бъркаш бутона, братле? Молец. Я виждам ли се отстрани? То пък аз някак. Я чакай, я се виждаш. Спри да се прицелваш. Виж сега това. Ама така ще му уби някак. Кой ще уби? Долу има скрит някак. Нали знаеш, че съм айтапил си? Да, знам, че съм айтапиш. Какво си интернет? Пикин. Идват хора ли? Някой идва със самолет. Давай и приготви емка. Ама емката се вижда. Ма се е тракът се... Емката се... Ти видя ли зоната къде е? А... Не, бе. Абе, в такива... Давай. Как я кли? Как да стана? За същото из което клак. Ама аз къде знам с кое клик. Чакай, виж. Къде бъги, бе? В зоната е. А, знам, че ма лъжиш. Ей го бъгито, бе. Ей ги. 3 часа. Ей, изми се едно изми. А, да. Ама нали съм, прав, боже? Уау,
Бъги тук така прави някакви каскади. Не, бе, къде се кажваш като пасажир, бе? Ами аз тук чакам моя партньор, който... Който няма. Мхм. Ей, оцелявам много време. Да, знам. Сега да се учи на хората и ем. Аз буквално така сидя. Чакай малко. Сериозно ли? Аз съм с нец на гнезда. Ей, тук е бушта. Давай, гнез. Само аз видях, че бъгите дигна зад, ба. Виж, за да че даде бушта. Уау, това беше на кофе. Проклята! Хора, това беше от клипа. Може да видите този клип. Чакай! Чао! Аз съм нинджа! Чакай, да!